Здравейте на всички, аз съм Чери52 и тук съм с Тигър БГ за снимат ли по-скоро той е режисьорът. Да знаете Тигър БГ, ако го видите съм аз, но ако видите също и Вин Дизел 2000 пак съм аз съм с 2 имена. Той аз имам много такива, ама... баси, хора, нищо не можах да го обера. Отивам на някъде, дано да ми спадне в късмет. Чакай, бе. Не, тук знаеш, тук знам, че има някъде такова един чест. Ето го. Супер. Докато някой не ме нападнал, хора. Само една пръчка, къде щях да взема, хора. Ще ми е много полезна, ама много. И тук влизам в този бус. И няма нищо. И един ми идва, хора. Бягай. Ще го оставя да ми дойде. Аре, бе. Бягай. Паднал ме. Идвай. Ела, бе. Не, ще му убия, хора. Ще му убия. Сега ако дойде от... Оня трябва да ми помогне, хора. Не, тук има уби. Не знам. Ама ще изигра в той да игра. Не мога, аз съм много слаб. Защо така обикновено ми върви, хора, ама сега нещо не стана. Я да видим 0.24. Ето 14 от 24, хора. Линк ще има... за сървъра всичко ще го има. Ще има IP. Коментирайте на какво да снимам. Имам много игри. Айде. Започваме. Този мап го знам наизуст, хора. Направо мисля, тръгвам към Монзи. Да, ще тръгвам. Само не трябва на видеото. 5, 4, 3, 2, 1 и старт. Не, онзи тръгна ми го взима. Аз няма да се предам. Чао! Не, всички тръгнаха. Добре, че не ми взеха честа. Да ви кажа, тук от самата игра ви избира скина от... Самия сървър, Да, самия сървър. Обърках се. Благодаря, че ми напомни. Пак заповядай. Игерчево. И говори наистина, какво като ми подсказаш. Той откри много хубави неща. Не, защо тези? Но проблема му е, че още не е открил меч. Но тук се надявам. Но спокойно, той е ужасно добър. Айде, и сигурен съм, Iron Match. Сигурен съм, че следващия му чест ще е много хубаво нещо. Надявай се, защото мислят да си прави стрели. Тук има, тук хора. 100% че никой няма да има. Моля ти се, оръжие, моля ти се. Yes! Хора, пана ми се меч. И 3 стрели. Това е много добре, ама много. Що не си оставиш нещата в честа, които са ти излични? Всичко ми е важно. Няма да оставям другите хора да ми вземат айтемите. Иначе те така могат да се развият. Това е важно. Не искам да се развият колкото мене, защото мога ме килнат. Онята много килна, ама не си заслужах, хора. Тъй квилията ми само ще им даде букачарски. Бързо. Yes! Сега най-бъгното е да знаете, понякога това бъгва и не можете да отваряте честовете. Но спокойно. И аз го мразя, хора, но... Не е да ви остане за винаги. Да, само много рядко го правя. Имаш хубави айтами. Що не си сложиш айрън нещата? Нямам никакво айрън.
Имах само 2 айран, колкото за един меч. Не имаше и айран каска и те. Беше верейно. Хора, аз съм стрелял само 8 пъти до дейт мача. И нито един път не съм печелил, казвам ви. Ужасно как нямам трудно. килове, бе? Не, самата игра, самия сървър, нещо ме базика. Хора, аз съм имал към 15 кила. Знам, че не е много, ама пак все нещо е бъднал. А този сървър е ужасно труден, така че 15 кила май си много, ама... Не е чак толкова. За като нас не е много, ама... За нубовете. За нупчетата. Ето го. Ще да си помисля, че съм заклещен. Знам. Изглежда, че имам запалка. Ето един. Ама той забравя, че имам лък. Един тук много ми дойде ми помогне за този джурунгил. Хора, обрал и честите. Ква гад направо, казвам ви го, ква гад. Това е според мен мястото за най-опнати честове, защото това му така. Ето един хора. Изхубих стрелите. Сега ще килна толкова. Ето ли? Кил. Yes. От телефона ти се вижда, че верижната каска е айран каска. Да, смених си. Не, от телефона ти се виждаше. Което е верижно се вижда като айран. Поне има нещо. Има един там. Знам, но обрал го човек. Щом дойде от тук, няма как да не го е обрал. Или пък не. Виж? Има хубави неща. Златен меч. Аз си имам един. Като за другите са хубави. Изходих сила. Изходих стрелите. Аре, бе, някакви пара няма ли ми се паднат тук? Надявай се ми се падне. Да, ти се падне дома меча. Не, тук трябва да си го изработа. Поне диаманти. Да. Охо! Пера! Имаш и супа за храна. Верно ли? Да. Не съм забелязал. Поне има можете за един айрон меч. Да, верно. Що не ги снимаш с shift? Не знам. Свикнал с shift. Аз свикнах с shift. И когато Да, верно хора, много се... Когато играете и почвате да използвате shift, само с много почвате. После нищо друго не ви интересува. Аре до вечера, после да играме. На тук. После, аз и ти. И Криско БГ. И абонирайте се за неговия канал. И Криско БГ H. Искаш ли? Той се казва... неговия канал е Каменджичка. Лили маля. Не, Това са протата. Kill me. No. И хора, килнаме. Как може? Това ще е края на този епизод. Не, това ще е края и довиждане.